Айде сега, питай се нещо. Питай се. Има тук една бяла дъска. Какво се случва с бялата дъска? Това е в момента въпрос. И ти трябва да слушаш отговор. Как съчетаваш фотографията с музиката? Или с любовта? Те двете са свързани с любовта, то това е връзката. А с жените? Любов към нещо ти не можеш да го правиш. А с жените? Или няма общо? Те са муза. Те са муза за любовта. Ами то като нямаш любов, няма жени, няма мъже. Няма фотография, няма нещо. То за да правиш нещо, не може сега вашите да те накарат да правиш, да станеш тракторист и ти не обичаш да... Тракторираш? Да бъдеш тракторист. Той човек да аз не обича трактора. Ако може да си нарисуваш живота с линия и да подчертаеш най-силните моменти с някакви вертикални линийки, как би го направил? Той е живота си винаги така. И винаги равно. Нямало е никъде пикове. Всичко е вълни. Звукови, гравитационни вълни, светлини. Значи, ние сме толкова назад, защото познаваме около 300 вида вълни. Аз откъдето съм дошъл, познавам около 90 000. Учените ги познавам, да. И откъде си дошъл? Той всеки от някъде. Много. Обикаляш, примерно. Това е една планета. Ние викаме камъни. Камъни? Да. Тук си имаш звезда, слънце. Обикаляш си, да кажем, за какво трябва да си идваш. Тук си има определени тела, които са адаптирани за тази планета. И ти искаш да идеш до тази планета. И защо трябва да вземеш това тяло от тук и да се грижиш за него, скафандри, такова. То самото тяло е скафандр. И да го пренесеш до тук. И то много скъпо излиза. И е много смешно. Просто идваш в това тяло. Просто искаш да идеш тук и си вземаш такова тяло, наймаш си. Имаш избор мъжко, женско, комбинирано. Който си искаш. И това е движение. Все едно електроните в атома да се движат с някакви си приспособления. А в твоя личен живот, как би го описал? Като тези вълни, няма ли някъде пикове, по-високи, по-ниски? Има резки пикове, ама трябва да внимаваш с резките, защото после се получават резки падове. Няма чак така нужда от рязкост. Това е за икономическа рязкост. Като изкачиш планината, после трябва да слезеш. Ако останеш тук е друго на това ниво. Може би ставаш столетник, многолетник. Ама тук пък студен. Трябва да се пазиш енергията. Слезеш пък долу до морето, добре е всичко. Ама водата слиза от планината към морето и обира всичката мръсотия. Не е добре. Водата тук е по-варовикова. Горе минава по край граница, не може да измие варовик. И хубаво да си някъде по средата, ама то пак омръзва. И трябва да се ходиш 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Музиката не може само да си горе, да си долу. За да има музика, трябва да има движение. И как би свирил планината, двойката и морето? Сега средното. Средното е... Това средното е, хората са прибрали реколтата есента и са на сватба, играят и това. А на морето е... Ай, ляк. Няма, там рядко има сватби. Мана. Да. Свобода. Свобода. Вълни. Ай, ляк е морето. Ляк, морето, хамака, пясъка. Да сядна най-раклива ляк държа. По-големи ли шперили сме от Мога да пловдивчани? разкажа нещо много пресно от Иракли. Да. Засякохме с една позната от миналата година. На втората вечер. И се напихме с една ракия от Стара Загора. И всички заспаха. И ние какво да правим? Любов. Отидохме на топло ръси, така и силни капки, вълни, пресветка от всички страни и беше в някакво голямо студио. И ние почнахме да си правим любов. Вълни, вятър. Морето беше бучеше. По едно време вече така ние загрели, влезнахме в морето. И то сякаш така се подпусна някакси, почна да гали вятър, капки. Планктон свети. И ние въобще не се притесняваме от никой. И голи ги, който иска да гледа, който не иска да гледа. И много. Но това си естествените неща. Нужди на духа. Беше много хубаво. Пали и гали. Пали и гали. Кое е най-хубавото място в България? Цялата България е хубава. Примерно няма лошо село. Всички села са супер. Без всяко едно място. А село или град? Сега почнеш някаква класация, то става състезание. Ние сме най-добрите. Аз много не обичам състезанията. Трябва да си най-добрия фотограф, най-добрия... Ние сме цяло стадо, бе. Примерно в Плен, какъвто най-добрия фотограф, най-добрия оператор. Но няма такива работи. Ние сме всеки ден всички в фотото там. Просто сме стадо. Не можеш да... То е най-добрият, то е най-добрият по едно нещо. И след малко виждаш как е дете в друга област. Примерно на мен почнаха да ми се смеят, защото гледам Baby TV. Аз не знам английски. Аз като не знам английски, аз съм на бебешко ниво. И си гледам Baby TV, учи си английски. И вечерта даже най-нахално си пускам също Baby TV, защото има много хубава релаксираща музика. И въпросът да нямаш срам. Срама е някакъв ти го набиват. Ти, как ще правиш това, ти как ще правиш това? Те се изчервят хората. Бъде така, те така. Примерно,
една от забранените теми на хората е как ще говориш за тоалетни нужди. Не ми е така. Сега ще ви обясня. Примерно на къщите разчит има слънчеви тоалети. И който и да го е срам, и да не го е срам, аз почвам да обяснявам. Така, тук имаме слънце. И повтаря се слънцето, това много най-важно. Няма религии, няма... Това са глупости религии. Няма ли слънце, няма религии. И така, тук човека си седнал. Това е един дървен съндък. Това е... Тук е огледално стъкло, да не виждаш отвън какво има. Тук е една ламарина крива на дупки. Тук е една тавичка. Значи тук пада шоколада, тук пада лимонадата. И от слънцето всичко се изсъхва. Няма така простотия да ползваш вода, казанчета, ВИК, майстори, камиони, кораби. Това е страшна индустрия. Направо, не знам дали ще има пил, но да си кажа това, лайно производството е най-голямата индустрия. Всеки ден кораби, камиони, самолети, тоалетна хартия, отглеждат дървета за това, мокри кърпички. Това е страшна индустрия. И това с ВИК-то е много голяма простотия. Та човека от Бразилия измисля това нещо слънчева тоалетна. В момента ги правят в Тибет и всичко си става на прах, естествено, няма замърсяване. Тор си може. И има и други такива идеи, дето съм ги събирал. И остава някъде да си намерим едно местенце, си направим една къщичка. Може да е, примерно, къщите земни кораби. Те се правят на южно изложение. И първо изкопаш един резервуар за вода. Нали, гледано от естествено. Като се напълни това с дъждовна вода, тогава почва строителството на къщата. Защото тя се прави на райони, където примерно не минава река. Въпросът е да има южно изложение. И тук къщата почва да се изгражда, стените от външни гуми за коли, покрив и предната част на къщата е по този принцип. 45 градуса. И тук предната част на къщата пак слънце. Тук ти е оранжерия. Тук си живееш. Тук, ако искаш, може и камин. Нали, тук на задната част, тя е в земята. Добре, половината къща е изолирана в земята. Това е постоянна земна изолация. И не се трябва внимавам къде е ставам тървени кавал. И тези къщи са изобретени преди 25 години. В сайта документални.com има филма Войнат буклукчия. И там може да видите каква е борбата за строителството на тези къщи, защото те са незаконни. Така се вода. Ама сега вече наблизо имам и в Измир една къща. Един мой приятел отиде там, му казах, отиде да бачка малко да види как се строи. На бедстващи райони строиха. Иначе, много хубави. Едно време пак българите, понеже са и те номади били, нали сме дошли тук от някъде на тази земя. Всичко започва от огъня. Нали? Едно малко слънце. И това е кръгъл. И понеже огъня, като гледаш така и той е кръгъл, може да си направиш долъг огън, обикновено такъв. И хората се нареждат в кръг около него. Свират, пушат, пият, не ръкли. И сега и духало вятър, те си направили огради. Почнали да преспиват около огъня. Едните може да преспиват
Примерно тук е огъня. Едни ще се приказват тук, другите заспиват около огъня. Малко прилича на звезда. И си направил гради. И след това си направили покриви. И понеже огън е в средата, си направили комини. И какво станало? Тая къща добре е направена, ама трябва да се местим. Добре. И решили от тази къща да направят нещо подвижно. И си направили юрта. Нали, разглада се на 2 коня и я пренасяш. И идеята на кръглите къщи е, че сърцето на къщата е огън. И ти си около него. И той затопля равномерно навсякъде. И тук при юртата се използва това комина, това отвор, като слънчев часовник. Другата кръгла къща, но това с какво да го изтрия? Ами, с изтривалката. Сега ще я намерим. И другата кръгла къща е иглото. Така. И то се прави от лед. Обаче, тук е снега. Входа, понеже духа вятър с невероятна скорост, трябва да е така отдолу. И иглото е на 3 нива.